Едно момче е попитало дядо ти как избра баба за жена. 50 години сте заедно и винаги сте щастливи. Как разбра, че тя е най-подходяща? Дядо му казал: когато бях решил да се жена, харесвах 3 девойки от нашото село и не знаех коя не е подходяща. Но веднъж след седянка изпращах едната до вкъщи. По пътя си говорихме и се държехме за ръка. На пътя имаше локва. Аз стъпих в локвата, тя щом видя, че стъпвам там, пусна ръката ми, заобиколи я, а после като минах аз през локвата, ми подаде отново ръка. Тогава си помислих: красива е, но мисля само за себе си. Втората вечер изпращам втората девойка, която харесвам. По същия път държим се за ръка и си говорим. Наближихме локвата, аз влизам в локвата, тя не пуска ръката ми и тя с мене през водата мина. Тогава си помислих: красива е, харесва ме и не би ме оставила в трудности. Третата вечер изпращам баба ти. По същия път. Говорим си по пътя, но не ми дава ръка. Наближавам локвата и в момента, в който щях да стъпа там, тя ми подава ръка, дърпа ме и двамата заобикаляме локвата, а после отново пуска ръката ми. Тогава си помислих: красива е, харесва ме, но не сляпо и не би ми позволила излишно да влизам в беля. Тогава избрах баба ти и 50 години по-късно не съжалявам за това.